Испанският премиер очакваше председателството на Съвета на Европейския съюз да бъде поредния успех за кабинета му, но провалът на социалистите на Педро Санчес на местния вот го принуди да свика предсрочни избори за парламент, броени месеци преди редовните. От гледна точка на Европа, изборите изглеждат като смразяваща кофа със лед. От Брюксел ще следят вота отблизо, а най-голямо притеснение поражда възможният възход на десните партии. Анализатори допускат, че евентуално влизане на формацията Вокс в управлението може да доближи Испания до позиции, подобни на тези на Италия, Полша и Унгария. Това може да породи притеснения за баланса в Брюксел. Двете големи партии, Народната и Социалистическата, изключиха всичко свързано с Европейския съюз от предизборните си кампании. Последните социологически проучвания сочат, че бъдещето на испанското европредседателство ще се реши само от няколко места в парламента в неделя. Очаква се напрегната нощ и в Брюксел, и в Мадрид. En Madrid, Jaime Velázquez, Euro.